Нека да се изправим и да чуем евангелското слово от Евангелието на Йоан от 13 глава, от 1 до 17 стих и от 31 до 35 стих. А преди празника Пасха Исус, като знаеше, че е настанил часът му да промени, да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби. И когато беше готова вечерята, като дяволът вече беше внушил в сърцето на Юда Симонов Искариотски да го предаде, Исус, като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе престилка и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците и да ги изтрива с престилката, с която беше препасан. И когато стигна до Симон Петър, той каза: Господи, ти ли ще ми умиеш краката? Исус му отговори: Това е, което аз правя, ти сега не осъзнаваш, но после ще разбереш. Петър му каза: Ти няма да умиеш краката ми вовеки. Исус му отговори: Ако не те умия, нямаш дял с мене. Симон Петър каза: Господи, не само краката ми, но и ръцете ми, и главата ми. Исус му каза: Който се е окъпал, няма нужда да умия друго, освен краката си, а целият е чист. И вие сте чисти, но не всички, защото той знаеше кой щеше да го предаде. Затова и каза на всички, затова и каза: Не всички сте чисти. А като уми краката им и си взе горните дрехи, седна пак и им каза: Знаете ли какво направих? Вие ми наричате учител и Господ и право казвате, защото съм такъв. И така, ако аз, Господ и учител, ви умих краката, то и вие сте длъжни един на друг да си миете краката, защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господарят си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го е изпратил. Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Исус каза: Сега се прослави човешкият син и Бог се прослави в него. И Бог ще го прослави в себе си и скоро ще го прослави. Дечица, още малко съм с вас. Ще ме търсите и както казах на юдеите, така и на вас казвам сега. Където отивам аз, вие не можете да дойдете. Нова заповед ви давам, да се обичате един друг. Както аз ви възлюбих, така и вие да се обичате един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Амин. Това е Божието Слово за Божиите люди. Амин. Амин. Скъпи братя и сестри, от два дена размишлявам върху днешния проповед по същество. И бих искал днес да поговорим по-емоционално. Наистина от сърце. Да позволим нашите души да говорят. Наистина всеки един от нас да виждаме, да разберем онова, което се случи, за което ние преди малко чухме. Христос събрал своите ученици, изми им краката, и им даде нов заповед да обичат един друг.
но и ги уведоми, че това е последен път, когато яде с тях. Че отива някъде, където те няма да могат да ходят. Днес бих искал, ми много често Велики четвъртък разсъждаваме върху това, което направи Христос на учениците. Разсъждаваме как трябва да се смирим един към друг, да бъдем смирени, както пред Господа, така и един към друг ние. Да се обичаме и нашата любов по дела да покажем, както Христос даде пример. Много често сме чули тези проповеди, но днес бих искал ние да размишляваме, да опитаме да разберем душевното състояние на учениците. Тази година, както вече нашия пастор каза, нашите проповеди са насочени да намерим себе си в Страстната седмица. Да намерим себе си в тази картина, което четохме. Край на краищата, нали, и ние сме ученици на Христос. Какво преживяваха онзи момент учениците? Какво се случваше в главите им, в сърцата им? Учениците бяха оставили всичко. Някои от тях бяха рибари. Цял живот бяха учили с бащите си как трябва правилно да ловят риба, за да могат да работят тази работа, да изхранват семействата си. Но нали помним как само с един повик, с една покана от Христос, те оставиха ладиите си, лодките си, мрежите си, с които ловиха риба. Оставяха всичко. Някои от тях оставяха семействата си, домовете си, които имаха жени, деца, и тръгнаха след Христос. Някои оставиха много доходоносна работа, да помним Матей. Ни дори на шега измежду си казваме, че той се отказа да е лидер на мафията. Той наистина беше на много добра работа. Другите, всички, абсолютно всички оставиха всичко. Работата си, семействата си, градовете си, домовете си, приятелите си, всичко оставиха и тръгнаха с Христос. Кога човек остава всичко, тръгва след нещо, когато е сигурен, че след това, което той тръгва, е много по-добро от това, което е имал до момента. Те бяха сигурни, че тръгвайки след Христос, те избират по-доброто. Много често Христос казваше, че както и днес чухме, това, което сега правя, ви не разбирате. Много често Христос, когато говореше на своите ученици, казваше, сега все още не можете да разберете. Но едно нещо ние знаем поне, изучавайки Евангелията, че учениците най-вече бяха избрали Христос, защото те бяха сигурни, че Той е Месията. Че Той е обещание Месия, Христос. Помним как апостол Петър от името на своите приятели, от името на учениците, той изповяда, каза, ти си Сина Божий Христос. Но представата им за Месия, представата им за Христос не беше онова, което всъщност представляваше Христос. Те нямаха
истинска те нямаха представа истинския план, за истинския план на Бога. Те в Христос виждаха световният лидер, който ще освободи Израел и Израел ще царува над целия свят. И те бяха 12-те избранници на световния лидер. Евреите през живота си бяха преживяли много трудни моменти. Те бяха преживяли събарянето, разрушаването на храма. Бяха преживяли депортация от домовете си, от земите си. Пленничество в Вавилон. Много неща бяха преживяли. И непрекъснато някоя световна сила идваше и завладяваше евреите. Завладяваше Израел. Никога те не са имали период, когато са били световна сила. И според еврейските представи, това нещо щеше да настъпи тогава, когато ще дойде Месията. И това е един от причините, че евреите до ден днешен не могат да приемат Христос. Не могат да приемат Исус като Христос. И учениците по този начин бяха разбрали. Затова оставиха всичко. И беше идвал един кулминационен момент, когато те бяха станали свидетели тържественото влизане на Христос като цар в Йерусалим. Най-вероятно те търкаха ръцете си вече. Че настъпи момента. Помните вторник, когато четохме, че гърците, когато търсиха, искаха да виждат Исус, питаха на Филип, Филип отиде при Андрей, ученици всички разбраха, казаха, нали, че едни хора искат да видят Христос, какво каза? Настъпи часът. Еха, учениците почнаха да търкат, настъпи часът, до сега постоянно казваше, още не е идвал времето. Още не е време, още не е, но сега каза настъпи часът. Те вече сърцата им трепереше. Кога ще настъпи и момента, когато той ще, както с едно щракване, той беше нахранил 5000 души. Беше отворил очите на слепите, ушите на глухите. Немите бяха почнали да говорят. Неизличимите болни бяха изликувани. Е така, по този начин те очакваха, че той ще бъде провъзгласен световен лидер. Римската империя за миг ще отпада. Няма да има такава империя вече. Всичко ще бъде Израелска империя. С цар Исус Христос. И в двореца ще живеят най-важните 12-те. Помним как Йоан и Яков искаха да уреждат по-хубави министърски кабинети. Всичко това сме чели в Евангелието. Ни измисляме. Да, те имаха това очакване. Най-вероятно Петър, който бе изоставил жена си, децата си, тъща си, поне за тъщата знаеме. Беше оставил на тях, вече сигурно мислеше, че в двореца ще има хубаво място за живеене, вече ще може да прибере семейството си при себе си, вече те ще живеят в хубаво място, вече няма да живеят в оскъдност, няма вече да очакват кога Петър ще хвани няколко риби, за да продава на пазара, че да има храна за вкъщи. Но какво? Изведнъж Христос се навежда, мие краката на учениците и казва:
там, където отивам, вие не можете да дойдете. Можем ли да разберем какво се случваше тогава? Не случайно Петър каза, ако трябва и главата ми, и цялото ми тяло, всичко, само с теб да бъда. Но Христос каза, ти сега не разбираш. И ние сме ученици, скъпи братя и сестри. И ние сме един от тях. И ние сме понякога като Петър, като Йоан, като Натанаил, като Матей, Леви, сме били повикани. И сме чули този повик, този призив. И сме тръгнали след Христос. С обещанието, че когато го приемаме като наш Господ и Спасител, вече Той ще води нашия живот. Ако учениците много неща не разбираха, но разбраха последствие, когато Христос вече възкръсна, още повече след Петдесетница вече те бяха 100% наясно за какво става дума. Но ние, когато сме приели Христос, ние сме имали представа за какво става дума. Но въпреки всичко, много често в нашия живот самите ние сме имали това чувство, че сме изоставени от Бога. Всеки един от нас, за да следва Христос, е оставил нещо. Някой повече, някой по-малко. Но всички сме оставили. Защото няма как да следваме Христос и да носим със себе си всичко онова, което сме имали преди Христа. Идеята на покаянието, идеята на приемането на християнската вяра, Христос като Господ е точно това, за да оставиш, както Христос казва, че ако иска някой да следва, трябва да отрича себе си, трябва да остави всичко. Вчера, ако не се лъжа, прочетохме, че ако някой ни мрази себе си, всеки един от нас сме оставили нещо. Старата ни работа, старите ни приятели, града, където сме родени, страната, където сме родени, семейства, за да следваме Христос. Някои от нас сме оставили добра работа, и живеем и по-скромно, защото добрата работа ни караше да вършим грях. Но сме имали също така моменти в нашия живот, когато сякаш сме сами. Сякаш е било напразно всичко това. Сякаш напразно сме оставили всичко и сме тръгнали с Бог. Случват трагедии. Настъпват трудности, трудни моменти. Болести. И в подобни моменти ние сме допуснали да мислим, че може би Бог е някъде, където не можем ни да бъдем. И сме сами. Това мислеха и учениците. Христос казва, аз отивам някъде, където ви не можете да дойдете. Но те не разбираха, че ставаше въпрос, че Христос трябваше да бъде разпнат. Той никога нямаше да допуска капка кръв да падне от своите ученици. Той нямаше да допусне някой от учениците да преживява онова мъчение, което щеше да преживява той.
Затова каза, там където аз отивам, вие няма да идвате. Няма да пускам. Но вие не сте сами. Когато възкръсна, той преди всички се яви на своите ученици. Не на някой друг, на своите ученици, които най-много се тъгуваха, които бяха отричали от него. Помните, Петър три пъти отрече от него. Аз не го познавам, аз оставих всичко, тръгнах след него. Той си тръгна да си върши нещо, което изобщо ние не сме очаквали. Не го познавам, не ми трябва той. Не искам да чуя за него. Малко драматично казвам, но това беше душевното състояние на Петър. И на всички ученици. За Петър се споменава, но ние знаем, че под кръста само беше Йоан и то заради майка му на Исус Мария. Всички други ученици бяха избягали. Не защото ни бяха смели, не защото са страхливи. Може би някои от тях се страхуваха, но повечето бяха разочаровани. Защото ни беше се случило това, което бяха очаквали. И в нашия живот сме имали подобни моменти, когато ние следвайки Бог, следвайки Христос, сме очаквали нещо, но сме получили друго. Ние сме, може би, мислили, че с молитва тежки болести няма да ни постигнат. Смъртта няма да ни постигне. Приятелски предателство няма да бъде и в нашия живот. Няма да има трудности, няма да има трагедия, но ето, че те идват. И подобни ситуации сме обвинявали, може би, че Бог ни е изоставил. Но всъщност Бог никога ни не е изоставил. Просто ни е направил добро. Позволил ни е чрез тези трудности, скърби, болести да възпитаваме в себе си смирение. Че ние не сме господари на нашия живот. А когато сме приели Господ, сме приели Исус Христос като наш Господ, трябва да останем верни на това. Когато Господ известно време ни благославя, живеем и на широко, не означава, че ние вече сме господарите на нашия живот, защото имаме 2 лева повече в джоба си. Затова идват дни, когато няма какво да ядем, за да се смирим, да разберем, че от нас нищо не зависи. Затова, когато сме имали моменти, в които сме чувствали, че сме сами, сме изоставени, не трябва да обвиняваме Бог, а трябва да благодарим на Бог. Че толкова му е грижа за нас, че е допуснал да се случат подобни неща, за да ни загубим нашето спасение. Изпадайки в ситуации, в който ще помислим, че Господ да си върши своята работа, аз ще си свърша моята, защото аз мога да си върша моята работа. Скъпи братя и сестри, Велики четвъртък ние отбелязваме Тайната вечеря или Господната вечеря. И днес ние ще имаме общение с цялото и кръвта нашия Господ.
Както вече ви казах, бих искал днес ние да бъдем на мястото на учениците, на мястото на апостол Петър, който беше разочарован. Не беше се случил това, което е очаквал и отрече от Господа. Аз съм сигурен, че лично аз много пъти съм имал подобни мисли. И днес пред вас се покайвам. Бог да прости за тези мои мисли, когато съм мислил, че защо Бог ме е оставил сам? Или защо не ми е направил онова, което аз съм очаквал? Изповядвам и се покайвам. Нека всеки един от нас, преди да приближим към тялото и кръвта Христово, в сърцата си да се покаем за тези наши мисли, за тези наши моменти, когато преди петлето сме отричали от Христос. И ще бъдем простени. Защото Христос безкрайно ни обича. В най-трудните моменти в нашия живот Той никога ни не е оставил. Той винаги е било с нас. Понякога е мълчал. Докато ние сме крещяли в молитвите си, Той просто е стоял, гледал и мълчал. До момента, докато ние се смирим. И тогава Той ни е прегърнал и ни е водил там, където ни е мястото. Където сме получили утеха и благословение. Нека да се покаем за тези моменти, в които сме развикали и сме потърсили, забравяйки, че Той не е далеч, не е нужно да крещим. Просто трябва да се смирим и Той е до нас. Днешният ден. Нека в нашите сърца, като апостол Петър, да казва ми три пъти: да, Господи, обичам Те. Защото тази вечер Христос ни казва: обичаш ли ме? Защото ние сме понякога отричали от Него. Както вчера пастор Фока каза, пастор Даниел каза, много често сме го предали. Да се покайваме, изповядвайки нашата любов към Бога. Както апостол Петър изповяда своята любов към Христос. Ето там е нашето място в днешната картина. Покаещи Христови ученици, днес всички ние, нека да бъдем покаещи се Христови ученици и да обичаме един друг, както Христос ни даде новият заповед. И чрез нашата любов един към друг, света ще разбере, че сме Христови ученици. Защото първо Бог ни възлюби. Както Словото казва, Той безкрайно ги възлюби. До толкова, че не само пожертва живота си, а и не допусна една капка кръв да падне от Своите ученици. Не позволи, запази им живота, здравето. Нека Бог да въздейства днес
наистина в нашите сърца. Нека Святия Дух да ни напомни онези моменти, в които ние сме били разочаровани, в моменти, които сме обвинявали Бог, че ни е изоставил. Да ни напомни, за да можем наистина да се разкаиваме, да се покаиваме. И общувайки, приемайки Господната трапеза, днес да излезем от църквата опростени, с много мир, радост и твърда вяра, че Бог винаги е с нас. Никога, нито един миг, в никакви ситуации, колкото и да е трудно, колкото и да е жестоко, Той никога не ни изостава. Той винаги е с нас. На нас ни трябва само едно, да вярваме, че Той е с нас. И заедно с Него да продължим нашия път. Бог да благослови всички нас. Амин.